Григор Димитров загуби от американеца Франсис Тиафов в осми на финалния сблъсък от първия турнир за големия шлем за годината е Open. Вместо да се възползва от инерцията си в определени моменти, българинът пропусна възможностите си да поеме контрол върху резултата и отстъпи с 5 на 7, 6 на 7, 6, 7 на 6, 1, 5 на 7 за 3 часа и 43 минути битка на Корт Мелбърн парк. Бившия световен номер 3 не изигра слаб двубой но двойни и непредизвикани грешки му попречиха да прескочи в следващия кръг, където можеше да се изправи срещу Рафаел Надал. След като загуби първите два сета, втория в тайбрек, Хасковлията се стегна и успя да се върне в двобоя, печелейки третия сет в тайбрек. В него даде на съперника си само една точка. При 4 на 3 в своя полза в четвъртия сет, Григор имаше възможност да пробие Тиафо, но не сполучи и в крайна сметка се примири с загубата. Димитров не можа да защити 360 точки от миналогодишния четвърт финал и може да изпадне от първата 20 при излизането на новата ранглиста на ATP.